Учителя, доведохме тези сина си, хванат от няколко тук. Ето и да го прихване, тръжка го и той се запява. Изкърца със зъби и се вцепенява. Говорех на учениците да го изгонят, ама не можаха. Иисус му говори и рече: О, роде неверен, до кога ще бъда с вас? До кога ще ви търпя? Доведете го при мене и доведете го при него.